човек не носи в себе си пламъка, ако не гори, ако не иска да се развива, да прави независимо дали е любов или просто да живее с жар в себе си, нещата не стават. Аз съм Виктор, на 22 години, уча бизнес администрация в Ботевград, работя. Периодично идвам в клуб Мотос, за да тренирам с оръжия, тъй като това е една моя страст така от години. Това е едно от малкото изкуства, което е създадено наистина за да убива, а не да, както другите се опитват да провокират така интереса на хората и да твърдят, че са за самозащита. Но интересът тук е повече към движението, към усъвършенстване на самия себе си, а не към това да нараниш някой, тъй като живеем в други времена, където не това е решението на проблемите. С огън се занимавам от, може би, 5 години. Стана супер случайно. Запознах се с едно момиче, всичко на майтап и една вечер тя каза, искаше да дойдеш с мене да повърта огън. И аз така бях много учуден това момиче, какъв огън ще прави. И отидохме в кварталното училище, тя завъртя и аз много се запалих. Тогава в България почти още нямаше хора, така, които да се занимават активно, нямаше все още такава общност. Гледах едно интервю с американски артист. Тя беше жена, занимаваше с огнени изкуства и не знам защо, но интервюто ѝ ми повлия много силно. Тя беше изгорила своите бели дробове при издишане на огън. И в този момент се замислих дали ме е страх, дали не е наистина много опасно. Впоследствие реших, че просто ще спра да гледам документални филми и да се притеснявам. Определено съм човек, който харесва слънчевите дни, дори прекалено слънчевите. Може би най-добре се чувствам между 28 и 30-32 градуса, когато са наистина големите жеги. Обичам да съм навън, да съм сред паркове, да пътувам. Аз мисля, че човек не го е страх от огъня. Страх го е от бедствието, от това, което огъня може да причини. Харесват ми неща, които създават умения в човека. Не такива, които просто го правят красив или атрактивен, а такива, които те карат да опознаеш тялото си, да опознаеш себе си, да изпиташ някакво предизвикателство, да станеш по-сръчен. Тези доктрини, които смятат, че човека е статичен, може да се прави, но други мислители, философии, религии твърдят, че душата е вечна, така че ако приемеме тях, макар че аз не съм религиозен и се опитвам да живея материалния си живот в момента и да се развивам в него, то значи просто развивам душата си, развивам това, което ще бъда по-нататъка. Първата ни колона ще се наложи да бъде създадена от читрите. В момента се занимавам само с изграждане на сайтове. Също така работя като лектор, вода групи за изучаване на веб дизайн и хората, на които преподавам, се познаваме така по-професионално, да го кажем. Не подозират, че мога да изкарвам огнени пламъци от устата си, не подозират, че мога да правя салта или да ходя на ръце, или че се упражнявам в работа с мечове.
ме не избирам? Аз вече съм го избрал. Намерихме се, срещнахме се, просто се срещнахме.